Усеща много липсата в Тодор Тенев. Да, на Тошко Тенев. Ами той всъщност Зафиров е мисля долу-горе колко него на ръст. 2 Да, но значи Пепе няма нищо общо като физика, ти ги виждаш. Да. Тошко е по-муден, момчета да имат така слаби и силни игри, но като че ли силните повече преобладаваха. И също доброто е, че не е само домакински матч. Те играят така. Добре навън. Да, един Мартин мисля, че за победата в Плевен, когато играхте там. Продължава тази агресивна защита. Андриан Илчев с лекотата. Разбиват. На няколко пъти беше на ръба на топката, можеше да се загуби. Пламен Тодоров взе си борбата. Да, там не беше загърбен и се взе топката. Тръгна много правилно след стрелбата и Андриан Илчев. Много сигурен. Много, аз почти не съм го гледал в матч. Нещо да сбърка пред дрибъл. Илчев. Идеален пас на Пепе.